Крадец си? Стрелец. Някой ще познае какво злодя съм аз. Говно. Кои месеци? Не. Ех, добре, айде казвам, че септември. Овен. Или дева, или... Овен. Или везни, май. Казвай едно от двете, казвай едно от двете. Везни. Кой септември си? Няма такива вечер работи. Добре, дева си, дева си. Ева си то позна. Дева Мария, де изчезна, бе, отцака се. А някой знали аз каква зодия съм? О, гори! Ти си Козирог. Или Овен, какво беш? Телец, май? Лъв. Не, какъв ти лъв, той роден е лъв? Лъв е лятото, бе. А, Васе, или Телец, или Козирог. Абе, ви как разбирате от зодии, бе, да не ви го дават? Телец е май месец, бе, коца е. Абе, ви откъде разбирате от зодии, бе? Значи казвам Козирог, му това е. Да, Козирог съм. Как разбирате от зодии, бе? Еми... Чакай, ще познай родената дата на Васето. 15 или 18 януари беше роден? Познай. 15. Не. Не те е срам. То? Предположих, че е 15, защото е любимото число. Не. Значи 18. Значи. Е много ясно, че значи. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Fortnite, където ще играем Криеница. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите камбанката, за да меслите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. Също така, всеки, който използва Supporta Creator тага ми, който виждате ето тук и ме тагне на Instagram сторито, аз ще го пресподеля на моето стори и освен това ще бъде качен в Discord канала ми. А ако нямате Instagram или Discord, просто може да използвате ето този имейл и аз ще се погрижа да го споделя. Криете се! Сега така ще се скриете, че направо ще ви пръсна. Айде сме дурчета, идвам за вас. Да, хора, знам, че това място всички го знаете. Спокойно в коментарите, няма нужда да пишете, че знаете това място. Тихо! Няма тихо. Пип! Какъв ти пип, бе, брат? Чувам някой? Нищо не чуваш. Моля ви се, не идвайте. Няма, ще дойдам. Ела и ще видиш кой ще се случи. Тихо! Брат, какви са тия... Не! Брат! Монстър е така като много говориш, аз като каза, че всички го знаят, се усетих веднага. Брат, мен ни няма намери. Ще видиш ти. Ей, тука чувам някой. Ей, убих всички, бе! Официално не искам да съм с монстра в отбор. Официално искам да съм само с коцака от отбор. Айде сега. Какво да стана аз? Това е много, ако можеш. Ако и да стана, ще те убие, не люби пенче. Ще ме убиеш, сигурен ли си? На 100%. Добре, да видим. Направо 110. Запомни си думите. Какво се случва, бе? Побъгясва толкова вече, като прескачвам хора. Ела тук. Монстъра лети. Лети, монстъра лети. А ти си като Супермен. Нас вие почнахте ли, бе? Не като. Не сме, ето пускани. Опа. Добре, който си имам идея. Аз смятам топка, ти ги шиваш. И после се обръщам. Чувам как тропа някой в камбара. Чакай, чуй. Чули ги. Не, няма тука. Не си хаби стрелите, бе. Тихо се сипе първия сняг, але но щипе буските пак. Мъкни! Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Монстър няма да ме убие скоро. Шът малко, бе, брат. Коце! Таз котка, няма ли да я опитомиш? Имам идея, коце. Ала да излезем отвори да се отвори? Тръщам в битва и... Толкова трен, сигурен съм.
Ела тука, Банангаре! Откри ли го или го убих? Един убих, не, това не е важно. Чакай, тихо. Васе, аз свиркай. Да, няма никой, никой не е фламинго. Васе, свирни ги. Коце, ти сериозно ли ти ме талфна? Аз танцувах за теб и ти не ме уби! Моля? Коце, ти си провал! Къде си хвърлял топки? Чакай. Щом да са го изпуснал, се зак по стълбите, някъде тук е. Коце, случайно на последния етаж, там да видя едно нещо в ъгълчето, дето хвърли. Той е излязъл, щом ти казва да отидеш там. Васе, свирни един път. Не така, бе. Да излязвам от къщата, ти ще е там. В малкото камбарче. Нали знаете, че само аз съм жив? Не ми пука, бе. Пак ще умре. Нашия нищо не прави. Е, той има цели 2 минути, аз няма как да оцеля. Или това трябва да съм голям късмет. А нашия какво прави? Той ще седи вече от 2 минути. Окей, Коце, предлагам ти да за... Учува се още тия път къде е. Аз съм сигурен къде е влезнал. 3, 2, 1. Пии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 иii Така, сега ще изсъхнеш ти твоята семка. Така ли ще правиш? Щом се смее, значи е тук някъде. Ох! Ей, монстър, оттам ще паднеш! Не, не, тоя парашут! Абе, ти те, си... Внимавай! Ох! Щеше да ме запалиш за малко. Да, бе, да. Кой от тия шишенца си? Коце, леко по стълбите, ще паднеш! Не тичай! О, той е пристъл... О, твоята земка! Не. Не! Ох! Мале! Не, никой не го... Мале! Не е тука, да прави се много ясно. А, гърми! Аз от тук е пушвам. Коце! Боли! Отвънка, бе! Отвънка някъде! Значи, монстър, ти нали имаш очила, моля да се дай ги на Коцето. Той... 15 секунди! Времето ми изтича! Тебе живота не изтича. Той е червения с този пистолет, да слез от тази кола, така излез навън. Животно мръсно. Уау! Не мога да повярвам! Че Коцето ме настъпи и не ме видя. Знам какво си, знам какво си. И аз това го правя. Какво? Какво съм? Няма да кажа, защото сега ще съм същото. Чакай, не знаеш какво съм бил. Не ме интересува какво си бил. Аз знам какво си бил. Какво? Какво казах? Добре, да се престорим, че не съм казал нищо. Усещам как ще умрете. О, не! Монстъре! Знам къде се завира, гад мръсна. На онова бъгнатото място, нали? Какво ти е бъгнато място, бе? Аз никога не бих се завръщал към това място. Много добре знам къде си. О, виждам и отворена врата. Кой не си затваря вратите след себе си? А, я да видим. Сериозно ли? Добре. Тихо! Оу! Този се беше скрил в цветята. Думнах го. Така, това ми хареса. Васе, не се опитвай да вземеш тази жълтица, не можеш. Не се катери по стълбите, може да се спънеш, не тичай. Внимай да не паднеш на ръба си. Ох, ток, бучкай. Удри сирене. Удрито изсиране. Къде сте, бе, гадове мръсни? Давам ти един голям жокер. Виждам червена касетка. Ох, много голям бонус ми даде. Нали знаете, че много ме дразните? Знам, затова го правим. Официално това не е щупеното място. Васе, това ще ти го покажа после на клип, не ме интересува. Това ще го гледаш. Аз не се крия на щупени места! Лъкни да им кажа да лайкнат, бе! Лайкнат и се мирайте за това място. Аз ще им свиркам сега последните си спани. Аз не знам кой беше водона за свиркане. А, там. Аз още няма, не искам, това място да служам. О, Васет, беше близко, ама не. Това беше много нечестно. Аз бях на много лесно и видимо място, между другото през цялото време. Това, че вие сте слепи животни е друг въпрос.
Аз предлагам... О, чух, монстри, монстри, ей тук има един. Идвам, идвам, чух, и аз го чух. Ей, тук някой за се заврял. Стой сега, аз ще мятам първи бомби. Стой, махни се там, махни се там. О, стой, стой, стой. Не е точно тук. Брат, това не работи. Топките не работят. Аз мога да си гледам дори телефона през това време, защото сте шматки. Здравей, Васи. Да, здравей! Хвърли навън! Хвърли! Давай! Давай! Сърто помигото си ти. Е, това най-голямото! Еми, сега ще... Трябва да те оцеля се някак си, с нещо. Може би с... Васи, той е в къща на втория етаж, чум го не, как... отвънка е, отвънка е. Не, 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 вътре. Чувам го как върви. О, значи е влязла, докато не гледах. Окей, гледам през позорците. Слушай му клавиатурата, когато почва. Аз това правя, аз това се опитвам да направя, но не го... Му е чум почти. Аз той сега напрочвам да се карам до потом. Ах, твоята семка чухте! Той иска да бейтва сега. Прави това хомиго тук. Аз тука някой много близко трупа. Не, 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 ела тука! Стигаш ляпо. Стой. Васи, ела тука. Васи, чувам ти как ходиш. Чув го. Кой избяга от къщата? Извън къщата е. Точно това чух. Не, не избяга. Виж, че се прави, че диша, брат. Избяга, бе, брат. Чув го как ходи по тревата. Стой, коце, тихичко. Тихо. Тихо. Ей, не стреляй по колибата на кучето, бе. Ще прибия. О, кой влезе в бараката? В бараката е някъде. О! Внимавайте, внимавайте, вътре дърва крия аз. И плодове, и зеленчуци. Някой свирка, то да не е бъгнал един под колата. Ей, там някакъв се качва върху... хангара ли, какво беше? Ей го и другия! Мале двама! Ей, кой стреля, кой стреля? Не, не! Полека! Айде му отпили, за да чуем къде си. Ако не искам... Ни, добре, следващия път няма да мутна, аз ни... Ще видиш ти. Васето е някъде от ВНК, съм сигурен. Маре, колко жестоко, обаче... А... Браво, ми се. О, как? Може да се самоубиеш? С шибане с кирката само. С арбалет. А, да, ако се изстрелнеш краката. Брат, изстрелях малко пред краката ми и се самоубих. Окей, добре, да знам. А знаете ли кой беше на якото? Как някого човека застреляха всичко около мен, но не и мен. И още повече ме кеви как всички се отдалечиха от... О! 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 Мале! Краси! Ей, краса! Ела тука, бе! Хванете краса! Хванете го! Хванете го! Крие се зад бараката! Зад бараката е бързо краса! Бинго! Бинго! Браво, коце! Съжалявам, пич, ама аз печелих! Мачка и втора победа! Ей, аз се крия! Не, аз се крия също. Монстре, монстре, дай да се крием с теб. Брат, така ще ни убият, ще ни видят. Твърде много мандръсаме. Как се такова, бе? Добре. Ама аз се лагам от тук. Чувам някой как ходи. Не, махай се, монстре, махай се, махай се! Оле-ле, оле-ле, стрелят, стрелят! Брат, внимавай! Хоценце, моля те! Остави ме! О, тъдъм, тъдъм! Тъдъм, тъдъм! Тъдъм, тъдъм! Айде свиркам! Аз свирнах! Чакай, още един айде, път! Айде, аз свирнах! Айде! Още един път! Айде! Давай! Ама ви какви сте гадни! Нямаш си представа! Поне за мен нямаш си никакъв представа, колко съм гаден. Не мисля, че може да съм по-голям задник. Ох, коце, черно коце, коце, момиченце. Абе, коце, чай само нещо да те питам. Хареса ли ти обиколката на тавана? Не. Коце, коце, само да те питам, хареса ли ти тази диското? Не беше приятно. Ей, какво стана, бе? Леле, майко! Поре, а, но се, защо си в човек? Не знам! Не, посмей, посмей да дойдеш да ме убиеш. А, добре. Ей, огнен човек. Мислих, че ти е сменил отбора и че ще тръгнеш да ни убиваш сега. Ама, монстър, ти тук ли си? Виж надолу. Къде надолу да видя, бе, брат?
Свирните пак. Монстър, това ще боли. Този си извади лъка. Добре. Къде надолу бе, брат? Брат, погледни надолу. Не бе, не, гледай ми за името. За името ми гледай. Къде ти ви гледам? За името. Да бе, знам, някъде под мен си, ама къде си под мен? Не, огледай се. Ти гледаш обратно. Нали знаеш, че аз съм на друг етаж? Мали... Не! Идвам да те спася! Стой! Сериозно ли ме? Това ме предикна толкова тежко! Защо предположи, че съм се скрил под варела, бе, брат? Защо? Всеки път ли си такова? Това не! Всеки път съм различен... Всеки път съм различен предмет. Охо! Да ти пикам на... Охо! Не! Не! Няма да се дам! Хареса ми, че ако бях продължил да бягам, като цака нямаш. Човек, остава 10 секунди и умрях, не мога да повярвам. Ей, толкова! Вау! Това беше много яко. Единствено последният път успяха да ме убият. Надявам се на вас епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!